Добре, добре дошли са до обяд. Надявам се да сте си хапнали. Харесаха ли ви сандвичите? Е, това е, бяха вкусни. Не създай хаос, ти си от организацията. Добре, сега ще минем към Lightning Talk-овете, но преди това искам да кажа две неща. Първо, имаме безумно много тениски, така че ако искате тениски, вижте яки са. И на гърба пише нещо. Идват и в два свята, просто отидете отвън, говорете с човека при тениските си, вземете. Убеден съм, че има вашия размер. Също имаме и стикерчета, може да си вземете стикерчета и си го лепнете някъде. Ако имате голф със спойлер, спойлер е идеално място. Така, обяснявам как протичат Lightning Talk-овете. Всеки от тези добри хора там ще има 5 минути да говори за едно нещо. Аз ще седя отпред, ей там някъде, и ще му показвам един таймер, на който ще вижда колко време остава. Като му слушате 5 минути, ще се чуе един звук. Нещо в този дух. Когато този звук се чуе, искам всички да започнете да ръкопляскате, докато човека млъкне и си тръгне. Ако се опита да говори по-силно, вие ръкопляскате по-силно. И ако това продължи твърде много време, някой ще се засили така на сцената и ще го събори на земята, но надяваме се до там няма да се стигне. Така. Ако продължава да говори и след това ще импровизираме. Добре, направо започваме.